Хора, днес ще направя първото си видео. То ще бъде на Standoff. Така. Ако искате, може да си станем приятели. Сега ще ви покажа кода ми. Ако трябва да спрете клипчето на пауза, ето го. Горе вляво. Вижте ми скиновете, колко пари, така. Ще започвам да игра на Escalation, защото там има мисии. Sandstone. Terrorists. Още малко и започваме. Аз да ви кажа честно, че намирам никакви хора. Добре, започваме. Според мен това е по-хубаво, защото и това сваля демидж. Е така. Добре, не ми свали кръв. О, на картата. Има хора. Поне убих един. Добре, мисията ми е да направя 800 демидж. Т.е. да убия 8 човека. Не. Добре, поне бомбата е заложена. Тя винаги еде. Добре, 1-0 за тях. Двата пищака. В смисъл, той има повече патрони. Ей! Не, стига бе. Тия ще ни пръснат тази игра. Хора, пишете ми в коментарите какво друго да играя. Колко кръв? 70. Нищо, поне нещо му набих. Давай, можеш. Стига бе, стига се са провалали. Аз не съм толкова добър с снайперите, така че избирам калашник. Просто ако ми се сърдите, че не съм взел калашника, просто аз съм... така да е снайпера, просто аз не съм добър на него. И пак умрях. Браво, първа точка за нас. Правил съм 2 кила. Избирам ослепително. Трябва да ги ослепа и да ги убия.
Отворили са. Мятам, така. Малей. Ние двамата. Браво, бе! 2 точки за нас. Ще ги изравним тия. Взимам това. Просто не мога да ги съравна. Как ме ослепихте! Ето. Браво. Мале, то мой чай, че се стреснах. Презареда, че не съм толкова сигурен. И аз стой ти тук на бомбата, че ей го. Така може да ни пръсне, добре. Заради мене. С помпата не съм добър, така че ето това, тук има 2 гранати. Мале, това място е доста лошо за кемпене. Виждам на картата има на терасата. Че могат да ми влезнат от всякъде. 53 съм му набил. Дай, влизай му. Тук е, ето го. Давай. Нищо, има друг. Гръмва. Мале, то се качи на сградата. Ще сбера това, сваля демидж. То път се качвам директно на терасата. Ето. Тук няма никой. Значи тук ще има някой. Оу! Добре, убих го. Заради мен. Приятели, ще мога само една игра да играя. Да знаете. И ако ви харесва да правя такива клипчета, лайк. Мале, помислих си, че е ослепително. Не можах да извърва оръжието. То съм го прибил с граната. Гръмва.